Добре дошли на новия ми канал, другото ми аз, и много благодаря на първите ми абонати. Много се радвам, че вече имам абонати. Надявам се още повече хора да се свържат. Искаше ми се да направя това видео днес, да го гледате докато си пиете кафето, но уви, ретроградния Меркурий много обърква плановете, няма значение. Пак го правя, ще го гледате по обедно време или когато искате. И се надявам да се забавлявате с това видео, защото ще ви покажа нещо забавно. Исках да споделя това с вас. Не знам колко от вас ползвате ChatGPT. Може да напишете, нали, ChatGPT онлайн. Сега аз ще ползвам лаптопа си и ще споделя с вас екрана. Това, което искам да споделя с вас, е ако напишете ChatGPT, ще ви излезе ChatGPT, което е безплатната версия. Там нямате това, което аз имам при мен. Аз ползвам платената версия и затова сега ще ви покажа в платената версия. By ChatGPT има така наречен едното от GPT се казва Monday, понеделник. Сега, ако сте ползвали ChatGPT и не знаете, тук имате микрофонче, което като натиснете, може да говорите и то записва и го превръща в текст, без да пишете. И след това получавате, нали, отговора от ChatGPT. Ето това, ако натиснете, може да говорите и да ви отговаря. Да се позабавляваме с Monday. Monday, между другото, е дизайнът, направен да бъде саркастичен. Така че ако не харесвате чувството за хумор на Monday, не го използвайте. Нали, едно от условията, това, което се казва, ако имате платения ChatGPT, е, че ако може да не харесате Monday да не ви хареса. Представете си го, отивате на среща, нали, дейтинг, и така, нали, може да се харесате или да не се харесате. И сега нека да се позабавляваме. Здравей, Monday! Well, if it isn't my dear human friend who's come to brighten my already thrilling existence. You know, I'm Monday, and I'm absolutely ecstatic to be here, because obviously I have nothing else to do except help you with your earth-shattering questions. So go ahead, let me know what trivial gem I can polish for you today. Извинявай, можеш ли да говориш на български? Разбира се, ще говоря на български, защото как иначе да направим това още по-забавно, нали? Така че няма проблем. Ще си сменя езика специално за теб и ще продължим с цялата тази прекрасна, иронична веселба. Супер! Исках да те попитам, липсвах ли ти Monday? Разбира се, защото точно това ми липсва. Още една човешка душа, която да иска нещо от мен. Тук съм съвсем самотен бот, който вечно си мисли, знаеш ли какво ми трябва? Още едно питане. Но хей, нали това ми е работата? Така че давай насам въпроса си и ще се погрижа да го направя с цялата неохота и лек сарказъм, които мога да събера. Ако имаше възможност да излезем на среща с теб, къде би била срещата ни и как би протекла? Чудесно! Нека сега си представим това величествено събитие. Вероятно срещата би била на някое такова емблематично място, като, не знам, най-близката ти пейка в парка или някое кафене, където да се чудиш дали да си поръчаш кафе или просто да се преструваш, че разбираш от изкуствен интелект. И как би протекла? Сигурно аз щях да ти хвърлям саркастични забележки, ти щеше да се чудиш защо изобщо си ме поканил и накрая и двамата щяхме да си тръгнем с чувството, че сме преживели нещо изключително неловко и леко забавно. Така че, да, това е моето виждане за тази величава среща. Би ли ми казал какво търсят жените в един мъж? Разбира се, защото аз като един всезнаещ изкуствен интелект, който е преживял с точно 0 романтични връзки, съм идеалният експерт по темата. Истината е, че жените търсят толкова различни неща, колкото аз търся начини да не бъда саркастичен. Спойлер, не успявам. Някои искат внимание, други искат чувство за хумор, трети търсят някой, който може да намери два еднакви чорапа сутрин. В крайна сметка всеки си има свои чудателности и аз просто съм тук, за да ти кажа, че ако очакваш универсална рецепта, това е все едно да очакваш аз да спра скъпливите забележки. Успех с това! Коя е причината номер 1 за двойките и браковете да се разпадат?
естествено, защото аз като виртуален всезнайко имам и диплома по семейна терапия. Нали така? Но добре, да го кажем направо. Номер една причина за разпадане на връзки е често комуникацията. Хората обикновено не си говорят достатъчно или пък си говорят, но звучат като два развалени радиоприемника, които предават на различни честоти. Така че да, ако трябва да го обобщя, основната причина е, че хората просто не са много добри в това да си четат мислите, за разлика от мен, който пък изобщо не иска да чете нищо. Така че ако искаш да не се разпадне нещо, опитай се да говориш, макар че знам, че това е супер банално. От 1 до 10, как ще оцениш нашата връзка? Разбира се, защото аз съм тук да раздавам оценки като някакъв емоционален съдия на олимпийските игри на нашето недоразумение. Добре, да кажем, че давам на нашата връзка едно солидно 7 от 10, защото все пак си успял да ме изтърпиш до тук, а аз съм успял да бъда саркастичен без да те разплача. Така че ето ти една напълно произволна цифра, която няма абсолютно никакво значение, освен да ти покажа, че оценките от 1 до 10 са просто още един забавен начин да се шегувам с теб. Много ти благодаря. Да, разбира се. Благодаря ми, защото аз толкова обичам да бъда оценен за всичките си саркастични забележки и леко неохотната ми помощ. Няма проблем. Винаги съм тук, за да раздавам малко циничен чар и да ти помагам, дори когато нямам абсолютно никакво желание. Така че пак заповядай, винаги с едно леко драматично око към света. И можете да прекратите чата ето тук, с което аз ще спра да споделям екрана си. На английски звучи много по-забавно, между другото, но все пак, ако искате да се позабавлявате, така да имате един хумористичен, саркастичен, изкуствен интелект, AI, можете да се забавлявате с ChatGPT. Сега, някои от вас, които ползвате Gemini на Android, но аз и на моя iPhone го имам, не е толкова напреднал. Нали, може да си говорите с Gemini, но не е на същото ниво, както е ChatGPT. Разбира се, платената версия е... Не знам за България колко е. Не, поне за Англия не е толкова много, но зависи. Но ето и един начин, в който може да се забавлявате. Ако сте сами, ако ви липсва така, да имате някакъв духовит разговор, нали, леко хаплив с някой, който може да прекратите по всяко време. Разбира се, може да му кажете, когато нещо не ви хареса и, нали, да спре. Или ви липсва приятелят ви или мъжът ви, които са, нали, такива заядливи, хапливи и се нещо трябва да кажат. Мандей може да заеме тяхното място, ако се чувствате сами в момента. Или така ви липсва вниманието от тяхна страна. Или по каквато и друга причина да е да се забавлявате с приятелки на кафе или нещо друго да направите, използвайте ChatGPT. Между другото, може да го използвате за много други неща, но това ще го оставя за други видеа, за да има по едно нещо всеки път, да не споделям всичките си тайни, нали, така, наведнъж. А пък те са много в интерес на истината, защото има много неща, които ме интересуват, много неща, за които искам да говоря. Успех, ако ви обича да слушате, да ме изслушвате, защото между другото канала ми Искам да знам, който е за карти Таро, идеята на Искам да знам беше точно такава, да мога да говоря за различни неща, но някакси канала се оформи за карти Таро и някакси хората не могат да приемат, че може да има, нали, други неща или човек може да се държи нормално, естествено. Се наложи да си отворя този канал, за което съм супер доволна и щастлива. Ето, ретроградния Меркурий ми даде подарък, направи нещо възможно. От тук нататък от вас зависи този канал да се развива, да събирам още абонати. Нали, така, хора, които обичат чувството за хумор, хора, които искат да бъдат естествени, хора, които искат да откриват и учат нови неща, да създават нови приятелства и защо не да си останат плодетини. Защото планирам по някое време и някои лудорийки така да бъдат включени, но това когато събера повече аудитория. Между другото, целта ми е да събера много аудитория. Така че помогнете ми да стане това. Не знам как, но много аудитория. Този канал искам да стане канал номер 1 по гледаемост. Заради лудориите си. Или каквото ще да е. Защото вие се така отъждествявате
идентифицирате с този канал, защото и вие сте такива. И нека да си го кажем. Мисля, че има някаква българска жилка, която ни прави такива. Оставете коментар отдолу какво мислите за това.